Това ден продължава. Захващаме с изборния кодекс на прага на изборите. Отново машинен и хартиен вод с броене на ръка. Има ли нужда от ревизия на ревизията? Всичко това предстои да обсъдим сега заедно с професор Михаил Константинов, Александър Андреев, който е бивш председател на ЦИК, и Цветелина Пенева, председател на Обществения съвет към ЦИК. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители. Радвам се да ви видя. Давам думата първо на дамата. Искате нещо да добавите? Не, нищо. Добре, запехте така въздух. Даваме думата на дамата. Сигурна съм, че има какво много да ни кажете, господин Андреев. При всички случаи ще има да си говорим. Към госпожа Пенева, защото последно с вас си говорихме, вие като председател на Обществения съвет към ЦИК, излязохте преди няколко месеца с конкретни искания да се отвори спешно, сравнително спешно изборния кодекс и да се направят конкретни промени. Една от промените беше да се върне машинния протокол, за да може да се отчитат автоматично гласовете от машината, а не да е просто един принтер с допълнителни хартиени бюлетини, които се броят на ръка. Професор Константинов също има със сигурност какво да каже по темата, но какво се случи? Някой възприе ли тази ваш призив? Защото не е инициатива, вие няма как да го направите. Трябва депутати да внесат на практика проекто промени. Освен Обществения съвет към Централната избирателна комисия, в миналия месец юли излезе и доклад на самата Централна избирателна комисия по повод проведените избори миналата година и сега април 2023 година. В този доклад на Централната избирателна комисия също се съдържаше немалко препоръки за законодателни промени, спешни също, които касаят и провеждането на местни избори. Така. Една от тези препоръки, например, беше удължаване на времето между първия и втория тур на гласуване. Да не бъде 7 дни, както е до сега, 14 дни, поради голямата сложност на организирането на процесите на гласуване между първи и втори тур. Визирам това, че е запазено възможността за избор между машинно и хартиено гласуване. Предизвикателството пред органите на Централната избирателна комисия и Общинските комисии е много голямо за предстоящото избори. И имахме надежда, експертите, които се занимаваме с изборен процес, че законодателя ще възприеме не само нашия призив, но и призива на Централната избирателна комисия за спешни промени в изборния кодекс. За съжаление, до сега такива индикации не са налице, а и вече няма време, защото изборите местните са насрочени. От септември месец ще започнат, те и сега започнаха вече активни действия. Централната избирателна комисия излезе с хронограма за изборите. И това, което ми направи впечатление, четейки хронограмата, последно и давам думата на колегите, е, че тя в самата хронограма се опитва да адресира един от проблемите, които и ние като Обществен съвет алармирахме, а именно елементарния проблем с параваните за гласуване. В хронограмата на Централната избирателна комисия може да прочетем, че това следва да се свърши, а именно уеднаквяването на параваните от органите на държавната администрация, Министерски съвет. Така беше и на предишните избори, топката се прехвърляше. Господин Андреев, да. Давам ви думата на вас. Вие какво мислите, ако трябва да говорим за промени? Първо, призива, който има Обществения съвет към ЦИК и Централната избирателна комисия, припознавате ли го вие като човек вече отстрани наблюдаваш, но пък с солиден професионален опит. Вие сте организирали избори, правили сте избори. За съжаление, законодателят не се вслушва в докладите, които са изготвени от Централната избирателна комисия във времето в различните избори и включително от страна на Обществения съвет към Централната избирателна комисия. Трябваше да бъдат взети предвид тези препоръки, защото в крайна сметка Централната избирателна комисия като орган, който организира изборите, има най-добър поглед върху това, кои са моментите, които трябва да бъдат преразгледани. Не може да скриеме, че изборният кодекс се нуждае от пълно промяна и изменения, които трябва да бъдат направени, дайте за да може да върви. Какво трябва да се промени? Да го обобщим. Някои от тях вече ги казахме. На второ място, използването на машините изисква по-дълъг процес за програмиране. 7 дена могат да не стигнат, за да може те да достигнат отново до секциите, където ще бъдат използвани. Знаем, че една голяма част от секциите в изборите се намират на отдалечени места от общинските избирателни комисии. На следващо място да се предвиди по-ясни регламент по отношение на отчитането на резултатите.
всичките тези въпроси по отношение на протокола да не се броят отново, нали, съответно да се сумират резултатите от хартияния вод и другите неща. В смисъл има доста неща, които би могло да се обърне върху тях. По отношение на протоколите от машините, мислите ли, че трябва този протокол да се върне и да се зачита автоматичното броене на машинния вод? При всички случаи видяхме, че в случаят броенето на хартиените бюлетини и на бюлетинките, които издава от машините, не ползват това, което биха били ни предимства на машинното гласуване. И в този случай трябваше законодателят все пак да направи отново преоценка на този въпрос и да може той отново да бъде поставен. Още повече, че за първи път ще имаме използването на машините в местен вод на национално ниво, тъй като до момента това не е правено. Добре, професор Константинов, аз ставам и викане тук на нашата дъска, защото там ще премина нашата част от разговора с вас, тъй като ми казахте, че ще ни визуализирате какво да не правят. Кои обаче да не правят? Народните представители, не. Членовете на секционните избирателни комисии, членовете на Централната избирателна комисия. На къде насочвате вие вниманието? Аз насочвам вниманието на всъщност на Централната избирателна комисия да каже на другите хора какво да не правят на тези избори. Давайте. Той господин Андреев го споменава, впрочем. Не трябва да сумират. Никакво числа. Събиране на гласовете от хартияния вод и машините гласове. Защо? По една много проста причина. Комисиите не могат да събират. Едно, че процесът се забавя и второ, се правят изключително много грешки. Трябва да признаем, че българските избирателни комисии не могат да събират. Колко бяха грешките, тук може да допълните, над 13 000 имам някакъв спомен в протоколите. Да. Констатирани официално. Какво рисуваме сега? Рисуваме горе-долу част от протокола, така. Секционния, и тук е машинно гласуване, а тук е хартияно гласуване. Добре. И следват поленца, това са съответните партии, една, първа, втора и така нататък, до ента, и тук има някакво число, да кажем, хикс едно, извинявам се, айде, едно ще го кръстиме, тук е хикс едно, тук е М2, тук е хикс 2 и така нататък, до МН и ХИКСН. Значи, тук са намерили МН гласа машини, тук са намерили ХИКСН или ХШН. Тоест, това е общия сбор на... Общия сбор не съм го написал и те не трябва да го намират. Това е. Така. До този момент чудовищното количество грешки се дължи на това, че има още една графа, която те почват да попълват, като събират това и това число. И тук, да кажем, се получава една сума. S1, втора сума, S2 и така нататък. Една сума SN. Сега сме писали. За поредната партия. Нали? Да. Така, това, значи, това число плюс това число е това. Това плюс това е това и така. И сега, какво се констатира? Тези числа, написаните в протокола, не са сумата на съответните числа. Или на много места не са. Просто пишат 5 плюс 4, 8. 5 плюс 4, 11. Много често се пише. Така че в протокола, който е изборна книга, трябва ЦИК излично да окаже това да не го правят. Добре, така се за малко направихте. Нанасят това. Разсъждаваме в случая на партии. Какво става обаче сега на местните избори? Става страшно, защото има преференции. Ще има преференции? Значи има секции, в които ще се гласува за 5 неща. Защо 5? Давайте да го разкажем. Първо, това, 3 да. Вида кметове. Така. Кмет на община, кмет на район и кмет на населено място. Това са 3 вида кметове. Да. Четвърто, общински съветници. И накрая преференции. Вътре в листата за общински съвет. Как ще изглежда този протокол? Няма да изглежда много добре. Той до сега не изглежда много добре, но това са си отделни протоколи, принципно. Математическа прогноза за грешките в протоколите. Склонен ли сте да правите при положение, че имаме равносметка над 13 000 значи, на парламентарните избори? Ако остава това сумиране, ще има ужасяващо количество грешки. Ако махнат това, значи, апелирам и аз и всички хора, които разбират от избори, не карайте комисиите да събират числа. Те, а как да, как да се случва това? Да обясним пък другото. Ами, публикувате тази таблица. Това го взимате, като преброите тия разписки или машинни бюлетини. Това число го получавате, като преброите хартийните бюлетини и написвате тия числа. Нищо повече не правите. Компютърът е изключително добре приспособен да събира числа. Тук подкрепяте ли тезата, която чухме?
теза, силно казано, на предложение, призив да се върне машинния протокол. Ще улесни ли именно протокол, тази те, ситуация? Машинния протокол, те го махнаха съзнателно и сега трябва да го върнат. Така беше, да. И то те... много бързо го махнаха. Вижте, има тук едно много тъпо противоречие. Машината хубаво ще произведе един протокол. Те ще преброят тия работи. Те няма да съвпаднат. Защо? Защото някой, да кажем, да приемем, че машината няма да сбърка. Да. Като събират тия хартийки, тук ще направят някаква грешка. Сега какво да имаме? Добре, заповядайте на масата. Да. Искам да, още нещо ли има? Не, искам да го кажеш много просто. Кажи. Сега, разбирате ли защо в Европа няма машинно гласуване? Няма и да има. Аз отдавна знам, че вие сте така критик на машинното гласуване, но пък има и аргументи в другата посока. Аз констатирам какво е в Европа. Европа да. Хубаво ли е? Добре, хубаво заповядайте. Е. Заповядайте. Госпожо Пенева, тук ще бъде интересно между другото да се чуят аргументите в полза на машинното гласуване, защото обществото ни много дискутираше този въпрос, знаем много добре и все още продължават тези дискусии. Да, първо искам да подкрепя професор Константинов в неговата теза за протокола. Ние също сме го написали в нашия анализ на Обществения съвет към Централната избирателна комисия. Препоръчваме да не се сумират резултатите от двата потока данни, машинни и хартиени, в секционните избирателни комисии. Това е наша констатация още от преди 2 месеца. Надяваме се Централната избирателна комисия да се съобрази с тази констатация. Само от Централната избирателна комисия ли зависи това? Тя е органа, който произвежда секционния протокол. Тоест, тук не ни трябват законодателни промени, иначе казано депутатите да направят точно нещо по въпроса. ЦИК може да го свърши. Точно Добре. Така. Да. До тук съм съгласна с професор Константинов. От тук нататък не съм съгласна, защото в няколко поредни избора се доказа, че машините смятат правилно. В нито един анализ на Централната избирателна комисия, включително и от извадковото броене контролно на контролните разписки, което се проведе на миналите избори, не се намериха грешки в софтуера. Напротив, на последните избори бяхме свидетели на едно друго явление, така наречени бели бюлетини от машинно гласуване. Именно превръщането на машините в принтер за отпечатване на машинни бюлетини, а не на контролни разписки, доведе до увеличаване на проблема с белите бюлетини, т.е. неправилно отпечатани бюлетини от машинно гласуване, по-къси или по-дълги, с които не можеше еднозначно да се отрази вота на гласоподавателя. И именно това доведе по нашия анализ да немалко несъответствие между протоколите от секционните комисии на преброяването и на машинните данни, които след това бяха извлечени такива от флашките. Такива бели бюлетини нямам спомен да имаше, когато гласа от машините се отчиташе машинно. По данни на Централната избирателна комисия се е появявало и преди този феномен, но тъй като тогава се отпечатваха контролни разписки, които се брояха извадково, гласът на избирателя се отчита се чрез машината, на тях те нямаха такова значение. Сега по данни на ЦИК, малко над 130 машини са прекратили работа на последните избори, основно заради проблеми в принтерите, както разбира се и за други проблеми, но това е бил основният проблем. Господин Андреев. Такива разписки или бюлетини, както и да ги наречеме, винаги е имало и бели. Въпросът е, че едно време те не се броеха. Те оставаха до толкова, доколкото при евентуално касиране на изборите, това би могло евентуално да бъде основанието, за да се преброи колко са гласовете и да се сравни данните от машината заедно с разписките. Бих поставил въпросът, тъй като има и за и против машинното гласуване и хартиеното гласуване. Ние тук чухме две от мненията. Въпросът е, че няма никъде държава, в която да имаме едновременно гласуване по няколко начина в една и съща секция. Искате да кажете, че няма смесено? Няма едно такова смесено гласуване, а в момента вече се говори, има и проекти за внасянето и на нов вид машини, които само сканиращи устройства. В този случай дали ще бъде единият или другият способ за гласуване, от тук нататък трябва законодателят ясно да реши кое от тези системи избираме за гласуване. Време обаче до местните избори, очевидно няма. Това няма да се случи, защото в крайна сметка времето вече изтече, в активен период сме и всяка една промяна в изборния кодекс, направена в момента, би довела, разбира се, от своя гледна точка
до шум в системата, ако може по този начин. Случвало се, но винаги води до шум в системата, т.е. до невъзможност комисиите да възстановят нормалната работа, тъй като трябва да се съобразяват с нови условия. Ще видим дали ще се случи до сканиращите устройства. Искам обаче да ви фокусирам вниманието, да чуя гледната ви точка по отношение на това, което така представи професор Константинов, конкретно за протокола. И да ми кажете, това ли е основното, спешно, като стъпка, което трябва да се разреши без сумиране, протокола да бъде облегчен за членовете на секционните избирателни комисии и там вече по реда и на районни, трябва при всички случаи общински... да бъде максимално изчистен от ненужната информация, която не се съдържи в законът, тъй като в случаят ние имаме 4 избора. Това са най-тежките избори, и в, а именно местните, тъй като имаме 4 избора, разбира се, заедно и с преференцията, която не е самостоятелно гласуване, но което е вод по отношение на даден кандидат, за който избирателите гласуват в рамките на листата, която е за общински съветници. В тази връзка всяко едно число допълнително, което бъде въведено и което не е необходимо за определене на резултатите от страна на общинските избирателни комисии, би могло да доведе до грешки. И тези грешки, разбира се, от тук нататък доведат и до грешно отчитане на резултати. Професора, има ли възможност, допускате ли я, от много грешки този път обаче на местните избори да се стигне до искане на касиране на вота? Не, че такова нещо аз нямам спомен да се е случвало. Не, има. Има касиране на вота. Нека да уточним. Местният вот е много по-различен от националните избори. Не, имам предвид, да, в поместа е възможно. Това са колкото общини, толкова общински съвети. Кметовете са няколко хиляди и така нататък. В историята на българските избори, след падането на комунизма, има няколко случая на оспорвани изборни резултати и няколко места избори са били касирани. На местни избори говорите? Само за местни. За местни избори говоря. Имаше цели общински съвети, които паднаха. Имаше нови избори. Докато, парламентарните избори. Ако говорим за парламентарните, имаме един единствен касиран депутат през 2009 година. От общо 3000, един е... Но като цяло касиране на вот на парламентарни избори към момента... На парламентарните де-факто няма, но на местни има. По много причини. На много места, например, допуснати хора без право да гласуват. Тогава падат всичките избори, защото ние не знаем кой как е гласувал. Така че това се случва и е много вероятно да получим много такива жалби, защото още повече механизма на оспорване тук е друг, това е пред по системата на административните съдилища, а не по линия на Конституционния съд. Да. Така че оспорване ще има, да се надяваме, че... Сигурен сте в това. Естествено, че ще има. Той преди да бъде тази дивотия с машините, пак имаше, извинявам се. Да. Дивотия, но е това. И още веднъж, пак го повтарям, ако това беше хубаво, нямаше ли поне една държава в Европа така? Освен града Брюксел, който е по-особен случай. Не цяла Белгия, Брюксел. Значи, ако беше хубаво, ще да го има. Защото иначе ние се скъсваме да говорим колко хубаво е на Запад. Ето отделен въпрос дали е хубаво или не. А когато трябва да вземем нещо наистина, технология, нещо, те разбират от технология западняците. Виждаме какво се случва. Аз не казвам, че машините грешат. Тук за такова нещо не съм казал. Но машините не се прилагат, защото те не повишават доверието в изборния процес. Ето виждате, ние тук не можем да се разберем кое е най-правилно. Представете си хората по места. Еми, демокрация, всеки има различен поглед над нещата. Аз мога да говоря с числа, защото обичам да говоря с професор Константинов в числа. Хубаво, разменяте си аргументи, и, това е много хубаво. Нека да погледнем последните парламентарни избори, които бяха тази година. Избирателя имаше право да избере каква технология предпочита. Хартия или машина във всички секции, в които имаше машини. Две трети от избирателите или около 64% в смесените секции, където имаха право на избор, избраха машините. Значи избирателят се произнесе на последните избори, коя технология за гласуване предпочита. Той го гласува с бюлетината си, в случай избра 64% избраха машината бюлетина. А без да влизам и аз в спор с професор Константинов, само да добавя, професоре, че всички правиха прогнози как като се върне сега хартияния вот, избирателната активност ще скочи, видите ли, до небесата, защото вече могат да избират и да не гласуват с машина, от която машина са били изплашени много хора. Нали? Това беше аргумента. Избирателната активност сякаш не го доказа това. Там е малко спорно, защото се произведоха 3 избора, след това трябва да бъдат сравнявани.
Един път се повишиха с 100 000 души. Повече дойдоха, но не знам по каква причина. Добре. Господин Андреев, ваш ред е към финала сме, между другото. Да налее още масло ли? Не, нямам предвид ваш ред да налеете още масло, а ваш ред е да се изкажете, защото сме към финала на разговора. Вижте, предизвикателство ще бъде пред общинските избирателни комисии и пред Централната избирателна комисия произвеждането на тези избори. Точно защото в момента, до момента на национално ниво не е имало гласуване с машини. Разбира се, това изисква определен начин на организиране на изборният процес, разбира се, логистика и нека да не забравяме, че съществената роля в тези избори е на общинските избирателни комисии. Общинските избирателни комисии са тези, които обявяват резултатите и отчитат в крайна сметка крайните резултати, както по отношение на кметовете, така и по отношение на общинските съветници. Тук ролята е тяхна и в тази връзка те трябва да организират по най-добрият начин своята работа, така че да могат да проведат на територията на общината, разбира се, изборите един и много... да няма... Да. Завършете си изречението. Да няма касирането на изборите, тъй като в местните избори на много места има след което не, подаването на жалба. Не, рядко явление, както стигнахме до този извод и с останалите гости. Един подвъпрос. В тази връзка накратко... само да довърша, това беше добре, че указът на президента излезе по-рано, тъй като даде възможност от по-отрано да се организира работата на Централната избирателна комисия. Това, между другото, е практика в последните избори. Поне от тази гледна точка. Да обобщим на финала. Сумирането може да се реши като проблем от Централната избирателна комисия. Визията на протокола обаче също. Да. И в тази връзка още нещо да вметна. Много е важен процесът на обучение на членовете на секционните комисии, как да спазят правилата. И в тази връзка сега Централната избирателна комисия в последните си решения миналата седмица е предвидила и финансов стимул за участие в обучителните програми, които тя организира за членовете на СИК. Да, така че те ще много... имат и така паричен стимул да се включат в обученията и да бъдат по-добре подготвени за предизвикателствата, които им е подготвил изборния кодекс. Финално изречение от вас, професоре. Не карайте комисиите да събират числа. Благодаря ви много. Беше удоволствие да проведем този разговор с вас. Надявам се да сме били полезни.